Здравейте, мамари падлани и добре дошли в първият влог за 2012-та. Не знам какво така ми скачва. Първият на влог за 2014 година. Днес е 21 януари и това е въпроси и отговори с Доги, епизод 55. Ей, кога станах 55? Та... It feels good to be vlogging again. Аз съм много добре. Скоро идва сесия, която не е ужасяващо хубаво нещо, но... такъв е живота. Та сега видим какви неща са се насъбрали. И така. Bad Player. Ще играеш ли The Elder Scrolls Online като излезе? Не. Може ли да разкажеш малко от новия Хоббит? Не може. Също най-вероятно вече си го гледал. Ако не си го гледал, не знам. Какво казваш винаги на края на клиповете? Казвам, и нека силата бъде с вас. Опичко материно. Bulgarian Lions ме пита, защо мразиш гърци? Значи аз първо ще кажа, че никой не мразя, просто не ги харесвам. Аси Петкова ме пита, играл ли си Don't Starve? Да, играх в Don't Starve, обаче не ме е грабно особено много. В смисъл, интересно е, рисунките са много яки, идеята много яка, но мен лично не ме е грабно особено много. Марио Петков, изтегли си онлайн Elsword, но първо се регистрирай, ако искаш снимай на нея PvZ да снимаш. Това не е въпрос, но не, MMORPG игри не играе. Жорката Гейминг, играеш ли някой игра от поредицата Need for Speed? Последната Need for Speed игра, която играх, май беше Undercover или Shift 1, нещо от този род. Мисъл, преди да почна да ги правят Criterion. Джордж Илков, забелязал ли си, че днешното поколение дори си няма на представа как изглежда книга? Какво мислиш ти? Не е баш така. Има деца, които четат книги. Има и такива, които не. Както има и такива от моите набори, които изобщо не четат, но има и такива от моите набори, които супер много четат. Всичко стига в един момент до самия човек, нали? Ако обичаш да четеш книги, ще четеш книги. Ако не, не. Мистър Анабола, какво мислиш за Assassin's Creed 4 Black Flag? Прилична игра. Не е нещо... Ти са хубаво, но има и по-хубави от проектата. Аз също не превъртях с удоволствие. Валери Вълв, той играл ли си Magic the Gathering като малък? Не. Тоест, изобщо не беше модерно. Даже не знам дали имаше Magic the Gathering като малък, като бях малък. Може да го е имало, но в България изобщо не го е имало. Какво мисля за играта Hearthstone? Ми разцъквам я. Не е лошо, но не е нещо особено. Или предпочиташ Югио. Принципно предпочитам Югио, защото ми е така най-много съм играл в нея. Мартин Радков. Доги, обичаш ли да се храниш в Макдоналдс? Не, в Макдоналдс не влизам. Molten Wall Crew. Дой, може ли ми кажеш коя година точно гледа последният епизод на Мъждените войни? 2005 година. Епизод 3. Мъждените на ситите. Живко Чулаков ме пита, къв ти е телефон? Телефон ми е Sony Xperia Solo. Петър Дичев. Дой, кажи ми някоя хубава игра, за да може да си играе и мултиплеер. Battlefield Bad Company 2. Phoenix Production. Би ли захвърлил живота си в учене и опити за промяната на нашата страна? В скоби. Нямаш гаранция, че ще успееш. Би ли рискувал със своя живот да направиш едно по-добро място за живеенето в България? Бих, но няма да има много файда. Това е идеята. Габриел Красимиров. Играл ли си Delta Force? Ако да, което е любимата част и ако не, би ли играл? Delta Force съм играл много ясно. Много време преди всекви Call of Duty-та, всекви други там Medal of Honor, Battlefield и всичко, имаш само Counter-Strike, Half-Life и Delta Force.
и Quake и Doom, но те са по-стари. Та да, играл съм Dead Force. Dead Force 2 или 3 ми беше много любима. Валентин Желязков, имаш ли любим цитат? Сух, сух, вътре, вътре. Стоян Геймър 123. Дой, какво мислиш за Star Wars Dark Forces? Страхотна, страхотна ретро игричка. И Dark Forces 2 е много яка. Явор КК. Как прекара новата година? Ми бях с приятелката ми в къща на един приятел. Бяхме аз, приятелката ми, той и неговото гадже. Имаше яко пиене, яко храна. Бяхме 4 човека, но се напихме и наядохме като за 10, че и повече. И беше яко. Comet Bird 27. Защо блокираш поляците в World of Tanks? By the way, вчера един поляк ме напсува много здраво, докато играех. Ами ето виж, и ти имаш причина да блокираш някой друг поляк. Но аз ги блокирам по проста причина, че повечето от тях не могат да играят играта и не могат да се разбереш с тях, да им кажеш, че са сгрешили, не че са направи нещо като хората. Защото повечето от тях не знаят английски. Лео Меси. Играл ли си BioShock Infinite? Ако да, какво мислиш за нея? Да, превъртях я, нищо особено. Кой ти любим е под зеленчук? Ягода за зеленчук. Краставица. Да речеме. Така. Alucard Helsing. Това не е особено. Може ли да ми препоръчаш някаква игра за такива статистики на компютър? Обичам игри с по-малко геймплей, с повече история, обичам игри с зомбите и подобни. И... О, боже. Да, да, да. А, направо други въпрос. Дали, какво мислиш за паразитната гъба, фънгъс или нещо подобно? Дали, ако този паразит еволюира, ще може да контролира мозъка на хората, както в The Last of Us? Никакъв шанс, братле, това са фантасмагори. Димитър Димитров ме пита, какво мислиш за FE215B, FE215B183 и Йосиф Сталин 7? Дали между FE215B и Йосиф Сталин 7 има нещо общо и какво мислиш? Има, че са хеви танкове, иначе всичко останало няма нищо общо. Йосиф Сталин 7 е страшен танк, а британското ТД, британски хеви танк на Тир 10 е пълен ташак, но ТД-то на Тир 10 е страшно, прави по 1800 демидж на изстрел. Маквинден ме пита, какво мислиш за GTA 5? Играх я на PlayStation 3, хареса ми. Я не излезе за компютър. Така че ще видиме. Хубава игра. Определено е по-хубаво от четворката. И от Сан Андреас. Валентин Желязков. Слушаш ли Мерлин Менсън? Да, що го е, да. И не би парче да слушам. Тогава, моя мали парни, надявам се да съм отговорил на вашите въпроси. Постарах се да отговоря на всичко, което е формулирано като въпрос. Ако имате още въпроси, ми ги задайте. Аз ще ви отговоря. Всеки вторник. Разбира се. Знаете, нали, you know the shit. И да. Благодаря ви за гледането и нека се бъде с вас. И това е. До следващия вторник.